Сега ще рисуваме, ама май ще има час-две, защото видеото не е достатъчно дълго. Сега ще дойдем. Имаме място за рисуване вече. Рисуваме ето тук. Ето, че този печат означава, че аз съм го направила. Ето го молива и сега ще започнем. Ще ви показвам след няколко секунди как става. Да знаете, че рисувам око, което е много странно. Здравейте! Вижте до сега, ако съм направила, много не се вижда, просто защото не съм изпретала на това. Опа! Аз помня, че се изчапах тук малко. Тетрадката. Да знаете, че правя графика. Почти съм готова. Няма да е най-перфектните. Готови ли сте да видите моята рисунка на око? Ето го. Дано да го харесате. Добре, па! Добре, да ви покажа печата.